Подготовката за Еньов ден започва още предната вечер. Тогава младите момичета берат билки и свиват специална еньовска китка, която трябва да се остави за през нощта в мълчана вода. В пълно мълчание, според традицията, продължава ритуалът сутринта с изгрева на слънцето. Измива се, нали, родопската невеста, да кажем, или момите, и излизат рано на поляната и почват да берат цветя, плетат венци. Венецът трябва да съдържа 77 билки и половина. Както казват хората, за всяка болка има и билка. Сега човек да ги познава. Половинката билка е за болката, дето не се лекува. Меракът, казват още жените от село Горна Арда. Празникът им не случайно е част от фестивала на дивите цветя. В рамките на фестивала всяко населено място около Смолян има възможност да демонстрира самобитния си фолклор, традиционни занаяти, местни храни. Специален акцент са ботаническите турове, представящи огромното разнообразие от диви цветя в района. В момента се намираме в едно от находищата на родопския крем, който е един от символите на тази част от Родопите, защитен вид и вид, който е ендемичен за нашата флора. И затова, когато е в цъфтеж, както виждате в момента, е много красив и много рядко могат да го видят хората. Находището на родопски крем край село Сивино е сред малко познатите маршрути. Популяризирането на това богатство е една от целите на фестивала. Фестивала би искал да популяризира не само тези редки и красиви цветя, но като цяло красотата на родопската природа, на цветята, и да покаже и на местните жители, че това е нещо, с което те могат да се гордеят, нещо, което могат да показват на своите гости. Интересът на любителите на природата е и още една възможност за развитието на селския туризъм в региона.